Добре, тук са вече. Реалити и любов. Тук сме. В реални условия. Влязоха в къщата на Big Brother. Айде, не като врагове, но като хора, които са се наранили. Там обаче някъде между затворените страни на къщата се влюбиха отново и днес излязоха като семейство Петканови. Аз се обърках и казах Богненски. Викай ни както искаш, няма никакъв проблем. Това ще не знаем, че сме заедно, че държим един на друг. Пък фамилията какво значение има? Да, вярно е това. Сега в началото обаче ще почнем с един от най-емоционалните моменти, които имахте там, защото е наистина много хубав. И след това си говорим. Така, сякаш аз се държа на вашата сватба. Връщате ли ми нещо? Wakes me up at night. It needs to share its light. It doesn't get how dark it is outside. Алекс, аз съм с теб, тати. Ти обичаме. Всеки път плачеме, като я гледаме тая, между другото. А то, за първи път и на тебе да видя да ти се насълзат очите, като гледаш тая история. За първ път скри усмивката. Аз не съм гледал нито една минута. А, визитката я гледах всъщност. Нали, знаете, и нейната, и моята. И не съм гледал предаването още, но със сигурност ми предстоят доста така интересни часове, които да си припомня нещата, които ни се случиха. Но наистина емоцията е толкова силна, че дори нямам нужда в момента да гледам отстрани какво е било, как изглежда, или да си припомня някакви моменти, защото аз наистина казвам ти, толкова лек се чувствам, толкова освободен, толкова добре. Не мога да го сравня това усещане с абсолютно нищо. Наистина това е едно невероятно приключение, което ни се случи и не мога наистина да го сравня с абсолютно нищо. На тебе улекна ли ти вече? Просто се чувствам лека като парце, с едно камък ми падна от плещите, а и плюс това тате и мама много го харесват. Ние се връщаме от Благоевград, бяхме заедно, посрещнаха ни с сватбените подаръци, така че искам да успокоя и всички останали, че всичко е наред. Ес, видя се с майка ти вече. Да, видя се. Тя не беше на лайфа последния, на финала. Да, не успяла да дойде, но всичко е наред. Да, какво ти каза тя? Каза, ей, Даниеле, искам да я уважаваш. Това каза. Само това изпълни. Да я уважаваш и да я обичаш. Ти притесняваш ли се от тази среща? Докато не я видиш, докато не видиш очите, докато не я усетиш? Това беше първото нещо, което направихме след като се съвзехме след излизането. И тя малко се обидила се, че съм се усъмнила, че тя ще приеме моя избор. Че след това, като види, че съм щастлива, ще продължава да се съмнява в неговата искреност и се обидила. Но сега всичко е наред. Те по някакъв начин влюбиха ли се в него, гледайки го в формата? Казаха ли ти? Казаха, че, особено майка ми, че е променила мнението си за него. Че не е преди това, тя смяташе, че звер. Той е несериозен, че той е лиглю, че всеки един момент може да ми изложи отново, но сега е по-сигурна. В него. Не е по-сигурна, но е сигурна, че това е моят избор и че ще бъда щастлива с него. Въпреки това, според мен е имало нотка на надежда, както при моите родители, когато се прибрах. Оставям си куфара, виждат ме нашите, поздравяваме се, казват ми личите, как си, всичко е добре, всичко е 6.
ти се ожени, толкова беше хубаво. Ти се ожени, нали? Да, майка ти. Да, майка ми, баща ми, такива двамата почти пени тон. В смисъл, нали, ти се ожени, страхотно, но нали, в смисъл, може би не. Те не са ети да ти честитат все още. Как приеха ситуацията? Ами, дори с... по-скоро, понеже те са и друго поколение. Имало някакъв казус с някакъв вестник, който са написали някакви... преписали са думи на майка ми, които въобще никой не разговаря с журналист от такава медия. Затова наистина много трябва да се внимава с жълтите медии. Цитирана е как изказва мнението си за Александра, което е доста негативно. Било, ходи с баща ми до редакцията да се разправят на изданието и така нататък. Милите, те са се изпопритеснили. Да, да, много жестоко, защото все пак не се познават и с родителите на Александра. Все още това е случва в период, в който ние двамата още бяхме в, в къщата. Не, бяхме в къщата. Все още не ме бяха елиминирали. И наистина много деликатна ситуация. Много деликатна. Затова наистина това малко извън контекста на нашия разговор, но много трябва да се внимава хората какво четат и на какво вярват, особено в жълтата преса. Оттам нататък вече се препечатва навсякъде и се преписва в интернет издания. Така, така че наистина много трябва да се внимава. То предстои сега да се видим те първо с техните. Тоест тук... ти още не си ги виждала. Още не съм. Да, не ги сега, познаваш. Сега след ефира. Не така познаваме се, но след сватбата не сме се виждали. Значи той всъщност с едни гърди напред. Ти успя ли да говориш с нейните родители насаме, да им кажеш нещо, да ги, да се опиташ да им кажеш, че... Насаме не, но мога да ти кажа, че усетих енергията на, и на майки, и на баща, които мога да кажа, че аз съм много сенситивен, много съм чувствителен. Имам предвид, че мога да усетя вибрациите, примерно там какво се случва. Да, фон е да лошо ли вибрира? Ще завибрира скоро. И наистина усетих... по-скоро в майка и която хайде с баща и нали, ние се видяхме в предаването, усетих, че той е много щастлив, че се вижда с Александра, когато той каза, че всъщност нали, всичко е наречено, не трябва да се притеснява, че той просто не е бил убеден до последно, че това наистина се случва, защото то реално погледнато започна като мисия, но се случи наистина. Наистина, да. Мислиш ли, че ти щеше да се справиш, ако те не бяха... Когато това предаване приключи, мислиш ли, че ако те не бяха там... Ако баща ти не беше влязъл в къщата, реално щеше да се справиш с тази ситуация. Заедно щяхме да се справим, да. Просто ние сме решили, че искаме да сме заедно и те трябваше да се съгласят. Просто щеше да отнема повече време, според мен. Повече време? Да. А другото, което понеже ти ме попита как са приели нещата, да, мога да ти кажа, след като се качихме в тях, разговаряхме с брат и с баща и с майки и в един момент... Братчето и има мотор. Да. Чакаме да вземе книжка и така нататък. И баща и слезна заедно с брат и да ми го покажат. Александра ме чака в колата и ние не знам колко време мина, аз тотално забравих, че съм женен, че тя ме чака. Да. Така ние си говорим за мотора. Но не са ти приклещили в асансьора да ти обяснят някои неща. Не, ние се забавлявахме и примерно. Не знам, можах да си взема мъжа от тях. Да, не знам колко време. Дани, ела да ти покажем тук е това. Дани, виж моя мотор. И тата пък го занимава. Тук не, нещо му обяснява. Да, го питам за парното, понеже сега живеем вече заедно от 2-3 дни. От колко ни 2-3 дни бяхме в къщата? Ето, два. Да, добре. Втори ден. Втори ден имаме проблеми с отоплението. Той ми дава съвети и по какъв начин. Къде живеете? Живеем много близко. На бунгало. Много близко до телевизията. Квартал Христо Ботев, познатите. Да, това е прекрасен квартал. В махалата ли сте? Гарсониера сме. Ти осигуряваш комфорт на фамилията, така да разбира. Сега се чудя как да осигури отоплението. Така че ще го измисля. Но това иска да ти кажа, че в един момент аз... Тоест, това е твоето жилище, в което живееш под наем, така ли? Не, извън кръга на шегата има място, където в момента сме заедно и се надявам те първа да го направим още по-приятно за обитаване и за живот. Но това иска да ти кажа с историята, която ти разказах, че аз толкова много не се притеснявам от това как ме приеха родителите, за да разбереш, че наистина са одобрили цялата история, че аз наистина забравих за нея. В един момент само гледам, тя отворила вратата и качила се на прага на колата, стърчи, понеже е малко жирафче, стърчи и маха ехо, тук съм, нали, смисъл, с баща ми и брат ми, сега ще останете. И той такъв, добре. Спират ли ви по улиците? Мога да ти я скажа. За тортата. Кажи за тортата. Ма той има всякакви истории. Интересното е, че наистина какво може да направи един телевизионен формат, дори по някакъв начин малко или много човек да е бил популярен преди това, но наистина толкова прайм таймов и толкова гледан формат, какво може да докара на хората в движение по улицата. Хората чукат, спират, отварят се врати, идват в движение на улицата.
Спира колата зад него. Вижда, че сме ние и се отваря вратата и слиза и другия шофьор. Аз имам една история, но тя не е много за разказване, но ще я разкажа въпреки това. Пресичам една от преките в центъра, много скъпа западна кола, прави ляв завой и ме изчаква, при което аз пресичам, сваля се прозореца и две момичета. Е, това, онова, да снимаме това. Излиза и шофьорката и само ми вика, и какво са с Александра? И аз викам, да, нали? Аха, и до кога? Аз викам, и до първата изневяра, нали, който от двамата. И тя, ама ако нещо не ви се получат нещата, запиши ми номера. Добре, а иначе отиваме сега вече. Да купим торта вчера. Бих използвала хубавата българска дума кучка. Но има и другата страна. Вчера отиваме в една сладкарница да купим торта и тази жена, която е продавачката, влиза в някаква стаечка отзад, където явно правят всички сладкиши и излизат още пет жени и започват да ни ръкопляскат. Всички ли сте най-яките, ръкопляскат и такива стетени. Да, е, това е готиното. Много зарежда, наистина. А факта е обаче, че много хора... Сигурно и шеф Петров така го посреща. Добре, малко такава сервизна информация. Страхувате ли се от реалния живот? От реално това, което сега предстои, когато ентусиазма, цялата тая енергия около вас поутихне малко? Аз лично изобщо не. Даже напротив, нямах никакво търпение да излезем и да се сблъскаме с действителността, защото наистина светът в онова затворено пространство е много интересен, много е забавен и когато имаш опора, фундамент, като примерно аз, Александър или тя, мен, може да останеш и не знам, сигурно една година. Да. Което в никакъв случай не се отнася за другите, защото жените, мъжете им и така нататък, близките им бяха отвън. Но аз се чувствах наистина толкова в свои води, че исках да максимално да остана, но нямах търпение също време да излезем и да се сблъскаме точно с действителността. Ай, кажи колко ни е интересно. Добре, айде да вършим. Кажи. И че много интересно сега, като има някакъв проблем и го поставяме на масата и казваме, виж сега, Дани, имаме проблем. Анализираме го. Как според тебе е добре да постъпим? Казвам аз, той казва и накрая. Така правят нормалните намираме... хора. Само да. Но е много интересно точно това, че заедно си вървим по някакво път, че накрая стигаме до едно решение, поглеждаме го отстрани и казваме, да, това ни харесва. Топ, и го. Всъщност го прилагаме на практика. Да. Щях да кажа нещо. Какво щеше да кажеш? Там, за първата брачна нощ. Какво? Ми, нищо, че тогава се създаде някакъв казус. Ти усещаш ли, че не беше прав тогава? Да. Усещаш, това е хубаво. Да. А както и реакцията ми при прошката на шеф Петров, много хора ми казаха, че както и тя, и аз още тогава започвам да го осъзнавам, но в последствие явно... Ето това искам да кажа. Когато си в едно затворено място, да речем, аз и ти, ние не се познаваме, може да имаме различни интереси. Да, то по някакъв начин усилва цветовете, по различен начин усещаш вътре, сигурно. В един момент започвате да вибрирате на една частота. И това искам да кажа, примерно, с шеф Петров. С шеф Петров на мен лично ми хареса. Да, той има страшно много косури и така нататък, но всеки човек има. Но това искам да кажа. Аз се сближих страшно много с него, защото ние започваме да вибрираме в един момент на една частота. Но, когато излезе от къща, два дни по-късно, ти забравяш просто за конкретния човек. И дете се вика, не знам, но ние може никога да не се видим в реалния живот извън къщата. Така да, ама ще имате знаеш ли, едно усещане, което предполагам имат мъжете, които са ходили заедно в казарма. Предполагам, че ще го имате това. Но искам да кажа, че просто осъзнах, че аз трябва да бъда до нея. И не трябва да поставям под никакво съмнение и не трябва да правя никакви компромиси с нея и отношението си прямо нея. Да, това е хубаво. Това е така. И ти браво, бе, мъжо. Но, мислите ли да направите друга церемония, която да бъде само за близките ви? Мислили ли сте? Не, по-скоро не. По-скоро, как да ти кажа, това е момент, това е емоция. И тази емоция има пик и остава в съзнанието. И ако се опитаме да преповтаряме тази емоция... Това е толкова изкуствено някакси... Да. Само единствено, за да организираме купон, на който да се нахранят и напоят нашите близки, познати и приятели. И те ще усетят, че го правим заради тях, не, да, заради, не, заради нас вече мина. Да. Всъщност важното е хората, има според мен много хора, които го правят с цел показност, какво ще кажат близките им, какво ще кажат. Ние нямаме нужда от това да бъдем валидирани от нашите близки, приятели или познати. Ние знаем какво искаме, ние знаем какво постигаме и ние знаем на къде се стремим. Затова ще бъдем заедно и наистина нямаме нужда от подкрепата на никого, освен на нашите родители. Как усещате това? Защото това е като една връзка, която общо взето след пепелта се възражда по някакъв начин. Във вашия случай е това. Значи винаги е възможно, така ли? Или винаги има шанс?
това, което се случи между нас, абсолютно показва, че винаги има шанс. Вярваш ли, че аз съм си говорил с толкова много хора след това, което се случи между нас, и получавах по-скоро съвети, втория шанс. Това е страшна глупост. Там, където се е случило нещо, ще се случи пак, лошото ще се повтори. Много хубаво, че така стана. Не да мислиш, не дей да се заблуждаваш, че ако, нали, примерно, бяхте останали и така нататък, и така нататък. Но наистина, втория шанс. Бърме, човече, ти си изневерявал. Ти си изневерявал. Да, втория шанс. Защо жените да не могат да изневеряват? Аз разказах. После и затова бях укоряван, че жените изневеряват емоционално мъжа. Общо заето тя беше като... Браво, много хубаво. Не, наистина, странно нещо е това. Има една така балканска, тук един балкански менталитет, че това е позволено само на мъжете. Балканския менталитет се видява в много аспекти вътре в къщата, не само по отношение на тези неща, да, които да, съм разказал, че не са. Да, но ти си прав, че не си точния пример за балкански менталитет, това е така. Да, но... Човек трябва да сгреши, според мен, за да може да порасне. И аз се чувствам като един малко по-пораснал човек. И смятам, защо втория шанс? Втория шанс изключително глупо ще бъде, точно това си говорихме и с нея от наша страна, ако повторим грешките си. Ето, втория шанс, ако аз имам нов партньор или тя, доста вероятно е да преминеш през това, през което сме минали ние. Партньорите си изневеряват. Понякога от скука, понякога може от и да се случи, може и да не се случи. Да, разбира се, но в случая при нас ще е изключително глупово да се повтори това, което се е случило. Един вид, вече сме преминали през това нещо. И страшна глупост. Да си го причиним. Да си го причиним отново. На колко години сте и двамата ти? На колко? 23. Аз съм 31. 23? Да. Добре. Избърза, нали? Може да поизчакаш малко. Малко бързаше да се... На време, може би да. Всеки усеща за себе си. Мислили ли сте за двама, един за друг в такава посока някога, преди кризата, преди разочарованията, нараняването? Докато сме били заедно? Да. Аз мога да отговоря веднага на този въпрос. Специално за брак никога. Ние сме си говорили и двамата по-скоро отричаме този акт. Защото го намираме за, не знам, за излишен, но вътре някакси го почувствахме. Може би за наистина, за да си се заплюем един за друг. Наистина точно така го чувствам. И ако не се беше случило в къщата, отвън никой нямаше да се случи. Така ли? Да. Защо? Как си обясняваш? Защото за нас този пръстен не значи, че от вчера за днес ще трябва да започнем да се обичаме повече, ще трябва да започнем да се прегръщаме повече, да се целуваме по-често. Не е нещо, което като някаква линия и сега от тук нататък вече започва нещо коренно различно. Отношението ни един към друг е едно и също. И това просто... Не, просто ми е интересно, защо преди това не сте се виждали по този начин, а там го почувствахте, че това е като да се вречеш, да ти казват да се заплюете един друг. Ми да, защото аз не искам повече. Нямам нуждата да се виждам с друг мъж, нямам нуждата да търся повече качество в някой друг, защото аз разбрах, трябвало да премина между другото. Аз съм много благодарна, че преминах през всичко това, че бях и с друг мъж след него, защото това ми помогна да го оценя него. Жалко е, нали, че съм се залъгвала, че съм била щастлива, да, че мога да продължа до края на живота ми да живея така. И... Ама това са уроците на живота. Човек учи най-много от можех грешките си. Можехме сякаш и да си го спестим, обаче е било повече в наша полза всичко, през което сме преминали. Ако не се беше случило, вие днес нямаше да сте семейство. Реално погледнато. Кой знае? Може би нямаше, защото вие казвате, че не сте имали такива планове. Тоест, ако не бяхте минали през кризата на връзката, днес нямаше да сте семейство Петканово. И можехте да сте заедно, но нямаше да сте това, 100%. Което сте. Да, наистина. Затова и... Значи, алилуя. Алилуя. Алилуя, бейби, както казва Криско. Алилуя на Big Brother. Утре започва, не знам дали знаеш. Да, All Stars, което се казва Most Wanted. Ще има криминална линия. 8 часа продължа. Криминална линия. Да, след сезона на любовта влизаме в криминална линия. Влизаме в кримките. Много яко. Ще разпитаме истории. Добре, не попадайте в криминална линия. Чувате ли? В никакъв случай. Чакай, не се знае там какво ще се случи. Най-известните участници от Big Brother, Vim Brother и други реалити формати. Не се знае те пък какво ще направят. Там може да има сватба между двама мъже, примерно, и между две жени. Знаеш ли? Това вече няма да го понеса. Добре. Много ви благодаря. Прекрасни сте. Хубав път напред. Да сте заедно, да. И зареждате определено. Добре, сега какво следва? Реклама.